Брати БГ, ние ще снимаме на Minecraft Pocket Edition. Съжалявам, че не съм качвал отдавна, просто покрай вакантите се отнесох. Както виждате, почнах съм нов свят на Survival. Намерих очутващо малко лапис и си енчатнах меча. Както виждате, тук съм почнал да строя нещо като път, но за тук ми трябва много камък. Както и събрал съм и изтекна, няма да ми стигне. Този клип няма да го направя много дълъг, защото си имам и други работи, които трябва да върша. Както и тук къщата съм я почнал, но не мисля няма как да я довърша толкова бързо. Всъщност, как да ви го обясня? Ще стои тук, бе. Чакай малко тези зомби. Айде, оставете ме, бе. Чакай да се преберем. Да спим. Аз исках да ви кажа, че някои неща, като лампите на моста отстрани съм ги читнал, защото трябва да събирам много неща, за да ги направя. Не много, а този материал, дето се правят, е много труден за намиране. Мисля, че не се правеха от злато. Не знам. Но изтеглих си програмката за снимане на компютър. Но вчера нямах кога да снимам, но днеска мисля, че ще се пробвам да снимам, защото не съм я пробвал преди тази програма и така. Всъщност, както видите, аз съм в джунгла. Нещо като джунгла, не. И едва намерих пясъка за стъклата. Ходих на... Мисля, че ето като тръгнете от този път, само направо. И там имам нещо като малка миничка, дето с стълбите. Но няма много интересни неща. Тук долу... И Enchanting Table съм си го читнал. Две неща. Само че къщата долата ми е много трудна за откриване. Не, че е трудно, просто аз днеска се правих и е много затънтен тук. Ето тук, както видите, сега тук да се почвам, бе. Ето. Тук си направих нещо като стаичка. С нещо като телевизор. Нали? Тук нещо като магазинче си направих. Колкото си съхрана там нещата. Тук надолу като слезем ще видите, направих си и тук стая, защото по едно време вместо да оставя дървения меч и него да си го енчантна, си оставих айрон меч тук. Глупости върши аз. Това мисля в някой епизод да продължим с някой друг на моста, защото от един човек аз едва го направих по земя, па сега по въздух. Ще е много трудно. И мисля с един приятел да почнем
и да го свършим моста. Сега ще ви покажа къде. Ето от тук, нали, дето съм го почнал. Ще продължава направо, мисля, че през реката. Так, сега ще ви покажа и реката. Ето тук. И искам той да продължи натам. Както виждате, съм го направил с дърт. Нарочно искам да го направя с дърт, защото искам някакси, нали, дърт да стане с трева. Ето както тук съм образувал. Вижте колко готино е станало. Вместо да засветявам вълната зелена, просто мога да сложа един дърт тук. И така ще продължим натам. Мисля, че до това дърво там. Това ще всичко този клип.